we're going to talk about the transition from communism to democracy. But first, let's check out the essence of communism. Communism is a revolutionary socialist movement to create a classless, moneyless, and stateless social order, structured upon common ownership of the means of production, as well as social, political, and economic ideology that aims at the establishment of this social order. This movement significantly influenced the history of the 20th century, which saw intense rivalry between the Western world and the socialist world. The People's Republic of Bulgaria was the official name of the Bulgarian Socialist Party that existed from 1946 to 1990, when the Bulgarian Communist Party was ruling together with the oppositional National Agrarian Party. In 1989, democratic reforms were initiated after a period of unspoken liberalization, and after, in the autumn of 1989, the long-ruling Todor Zhivkov was removed from power in the БСП Congress. Bulgaria was a primarily agrarian state, with some 80% of its population located in rural areas. Production facilities of all sectors was brought about largely by demonstrations throughout the country, which brought the situation to a head. Immediately after the fall of the regime in Bulgaria, an era of demonization of socialism began, and all of its aspects began. Today, after more than 2 decades of capitalism, there is a strong feeling of nostalgia for the regime, with lots of Bulgarians stating that the stability, safety, and social services that they had are now lost. Now, we're going to hear the opinion of people who have lived through the regime, starting with our history teacher. Mrs. Tacheva, who is going to talk to us today about the passing from communism to democracy. She has her own point of view on it, and she's going to explain it to us. Вие подкрепяте ли промяната на режима? Разбира се, в България беше необходима промяна, тъй като държавата се намираше в криза икономическа, духовна, политическа даже, и режима трябваше да бъде сменен. Още повече, че света се развиваше към едно глобално общество, един процес на глобализация и ние нямаше как да избягаме от новостите и събитията, които се случваха тогава в Европа и не само в света като цяло. Така че България беше част и стана за радост част от тези големи промени. Ще ни кажете ли как беше животът през това време? Значи, живота в комунизма беше живот в едно затворено общество. Нямаше нито свобода на словото, нито възможност за движение. Живота беше много ограничен от гледна точка на гражданските права и свободи. Редно с това, населението беше приравнено като цяло към една средна класа. Населението имаше работа, почти за всички, имаше някаква сигурност и можеше да си позволи, да речеме, да изтегли кредити от банка, да си направи лично жилище, лична собственост. Почти всички семейства притежаваха автомобили, да, това беше така, но пак подчертавам, ние живеехме в един инкубатор, нямахме достъп до информацията по света свободно, слушахме, ако щете дори радио Свободна Европа, тайно от властта, защото това се преследваше и се наказваше. Нямахме възможността да изкажем лично мнение, да проявиме някаква лична инициатива и прочие, да говорим за собственост, бизнес, самостоятелен и така нататък. Имаше ли свобода на движението? Българите нямаха възможност да пътуват свободно. Имаше държави, които бяха забранени за достъп и изобщо не можеше да се посещават, каквито бяха капиталистическите държави. Онези българи, които по един или друг начин успяваха да напуснат родината, се обявяваха за невъзвръщенци, те се обявяваха за предатели на родината
и техните роднини, приятели, семейството им изобщо бяха преследвани, бяха ограничавани и даже имаме случаи, когато техните близки са изпращани в трудово-възпитателни лагери, лишавани се от възможността да просперират в професията, да се обучават и прочее. Предпочитате живота тогава или живота сега? Живота тогава беше труден и не бих могла да кажа, че предпочитам онзи строй и онзи живот, но и животът днес също не е лесен за българите. И ако тогава бяхме в едно комунистическо общество на големи ограничения, на никакви граждански права и свободи, то днес в нашето общество ние също не сме свободни. И ограниченията са вече от друг характер. Така че не мога да кажа, че предпочитаме живота днес. Ние все още не сме построили истинската, не сме постигнали истинската демокрация от този чист вид, който познаваме от учебниците или от примерите от другите държави. Ние в момента сме в един посткомунистически строй, който в никакъв случай не е истинска демокрация, така че аз искрено се надявам, че ще започнем наистина да строиме истинската демокрация. Благодаря ви много. И аз ви благодаря. Не. Според мен не. Това не е демокрация. Или се предвижда свободно в страната и в чужбина по време на комунистическия режим? През комунистическия режим въобще не можеше да излезе човек извън пределите на България. Особено, който имаше преди 9 септември гонен от комунистическата партия, не можеше да напусне България. И аз като бивш военен също няма право в капиталистически страни да ходя по мое желание. И така. Кажете някоя добра страна за комунизма. Най-добрата страна на комунизма, когато дойдоха, България беше в същия момент в много бедно състояние. Много бедно състояние. Но започна да се бори за подобряване на живота. Аз в моето село до 50-та година ток нямаше. Имаше ли разнообразие от стоки? Толкова до разнообразие не, но беше достъпно за всеки си вземе с заплатата, която получаваш. А сега е обратно, има много стока, хората не могат да си купят нещо.